да има един ясен статут. Не всеки един да грабне кирката и да го намериш в опадите и нямаш причина, поради която да го глобиш и да го накажеш. Защото Хераклея Синтика, да, за нас е археологически паметник, но де юре не е. Това, което сме заложили като община и в момента го правим е проектирането на целия район Рудите. Като проектиране означава да създадеш необходимата инфраструктура, да създадеш пътя, да създадеш условията да дойдат хора. Само за район Рудите имаме Баба Ванга, имаме еврейския паметник, имаме Хераклея Синтика и един каменен кръст. Тоест има достатъчно атракциони, които да бъдат полезни за туристите и да бъдат стратегически за всички нас тук. Предпочитам, между другото, да не говоря много, по-скоро да ви да задавате въпроси. Защото да сме се отплеснат в награда. Нам не ви интересуват. Сега. Господин кмете, аз лично, извинявайте, че ви прекъсвам, респектиран съм от това, което представихте. Може да кажа, че минахте както през българските държавници от Възраждането, бих казал, до строителите на България, и може би отиваме даже и към създателите на Обединена Европа, примерно един Алчин или Каспери, би звучал по същия начин, без да кажете, че това е комплимент, а може би точно така. Децата имаха много въпроси към вас, но аз, така като ви слушам в изложението, бих казал, че ви отговорихте на всички от тях. Но ако все пак са останали наистина в тях някакви други въпроси, бих помолил да ви зададат, а и мислих, че само аз се притеснявам, но не е било точно така. Така, деца, имате ли нещо, което остана във вас да попитаме кмета? Да. Аз искам да попитам, тъй като въпросът ми към вас беше каква е причината да се кандидатирате за кмет, но когато говорите за музея в бъдещия парк, вие говорите, че това е една от причините. Една от 10-те. Да, една от 10-те. Защо това е една от 10-те и какви са другите? В принцип, историята винаги е била слабост, признавам се. Винаги много ме интересува и наистина съм се мъчил по някакъв начин да се дообразовам извън училището. Пак казвам, за мен ние сме леко изолирани. Изолирани като град, изолирани като поведение, като политика, особени сме си като менталитет. Това се дължи на много обструкции, много обстоятелства през годините, които се създават. Казвам една от причините, защото първо личният емоционалния интерес и второто, което е защото аз виждах реален човек, който работеше там, реална перспектива за развитие, която ние губим и не искаме. Аз това казах, че Хераклея Синтика се разходи от 30 години. Знаете ли къде намерихме лурските гори?